Книгата «Републиката на Дракона» от Ребека Куанг ни разказва една история за хаоса и разрушението. След края на Третата война на Маковете съвеста на Рин и напомня за жестокостите, които е извършила. Какво ще е нейното спасение, за да изкупи греховете? Гласът на Огнения Феникс продължава да заповядва да разрушава и убива. Рин се присъединява към могъщия военачалник на провинцията на Дракона, чийто план е да завладее Никан, да свали императрицата от трона и да създаде нова република. Рин се включва във войната, в която е най-силна. Тя е готова да пожертва всичко за страната си и да отмъсти. Книгата Републиката на дракона от Ребека Куанг е история за надмощието, за силата и желанието да защитиш себе си и това, на което най-много държиш.